смертни, помилуй, помилуй нас, во мир на всички, и спаси го. Пророците, вторият предтеча на Христовото пришествие, славният Илия, като изпрати отгоре на Елисея благодат, прогонва болести и очиства прокажени, затова и дава изцеления, но ние, които го почита, на Господа се помоли. Господи, помилуй. Погледни, Господи Исусе Христе, Боже наш, към Ти и аз и от месо и ги освети. И както осветило овена, което доведе верният Аврам, и агнето, което Авел Ти принесе, Боже, както е святът Тебе осветено, тъй тези Твоя реби Славка, Георги, Пламен, Йордан, Симеон, които извършат този спомен в чест на света го славно го пророка Илията се витяна да се не съдат, защото Ти си истинската храна, плат на благата сега, вини во веки веков. Амин. Честит празник на всички. Господ да дарува здраве и спасение на тези, които са благовидни на днешния ден да правят тези приношения. Да дарува здраве и спасение на тези, които са отделили от времето, пък да дойдат днес тук на това място, свято, посветено на свети пророк Илия, да се ползват от тази благословена храна. Честит празник! Само да не си от пожарната! Да се зафиксираме. Няма страх. Смело напред. Живи и здрави, Господи, пак. До година пак. Да има не Пече се разсипе тази. Снимава и бъде.
От Чичо Блаже за всички гости. Нека звучи следващото право хоро. Градина мома седеше, ниском побиле умеше, соку лепиле, соку ле, дай да те нещо замове, лепи ми соку ле, лепи ми коре, А, да жика, бе! Светла силна, бе! Да си виждаме, че? Миша, Миша! Това е организация, бе, не да! Каже, бе, те поставя! На мене ли? Как сте? Казаха, че господин отгласува му клуба Манджо. Особено сме благодарни на ръководството на общината и личното съдействие на кмета на общината господин Апостол Апостолов за този светъл празник. За този светъл празник са дарени 4 ровена: Георги Марински, Йордан Станоев, Веселин Кьосев, Симеон Чапкънски. Спонсор на празника и Пламен Иванов. И накрая искам да завърша с пожелание: нека свети Илия ни дари с много здраве, щастие, берекет, амин! Следва празнична програма.